Така, постановление за Георги Христов Карагьозов. Няма такъв. Господин Христов Карагьозов. Няма такъв. Слушайте ме. Не искам да възслушам. Така, с него тръгваме в районното, пък за това спускаме доклада. Не, чакайте, що му нападате? Задържаме го за принудително водене в първо район. Или доброволно тръгват на селите за държа. Не, доброволно няма да тръгна. Доброволно не искам да тръгна. Влезете, задържаме го, човек. Нападате го, Нападаме го, да имаме право. Няма ни право. Защо му нападате? Отказва. Защо му нападате? Виж, Нападате го. Да не прилагам. Нападате го. Нападам те, да. Не ме напада. Нападате го. Вие го нападате. Тръгвай. Той няма да е с вас. Вие го нападате. Абе, не мой да дойдеш у нас, да ме нападаш. Ти го отличаш, човек. Ти го отличаш, бе. Не ме нападайте, обичам да бе. имам право, задържам го. Това се опитам да ти обясня. Ама чакай, заповед имаш. Имам, ето я заповед. Аз я приемам, тя не е за мен тази заповед. Влизай. Тя не е за мен тази заповед. Влизайте в къща, защото те ще приберат. Чакай, бе. Дай да си приказваме. Чакай, не ми слагай белезници. Аз Ако искаш да не ти слагам, тръгвай доброволно. доброволно няма да тръгна. Ами тогава да какво говорим? Чакай сега. Прилагам сила. Защо прилагате сила, а? Ами дете прилага сила. Не ме нападайте, бе. Няма си в момента действате противозаконно. Чакайте поне да се обличува. Пикте ще му... Чакайте да се приготви човека. Спокойно тя. Чакайте, бе. Спокойно, бе. Ами не ме нападайте така. Как ще дойдете в къщи, ще ме нападате, бе. Дай другата. Ами не искам да ме нападате, бе. Дай другата ръка, че казваш, ще заболи. Не го нападайте, бе. Стоите го на бе. Нямате заповеди, нямате... Имаме заповеди, Това казах е по безхаберие. Това е произвол. Противно нападаме в момента. Нападате го. Това е политически произвол. Даже няма и полицейски. Абе не ме нападайте, бе. Остейте ме. Вие го нападате. Нищо не е направил. Но какво да го нападате така от тях? Това не е законно. Или не е законно. Не разбирате. Обаджай се на 112, яйце. Обади се на това. Добре, но ще чакате тук. Тук сме. Пуснете го, той ни показва. Обаджай се, викай дежурния прокурор. Той ни показва протива. Пуснете го тук. Той ни показва протива. Кой? Стани. Успокойте се. Стани. Изчакайте, ма. Как да стана? Стана. Ай, стана. Изчакайте. Чакайте се, ли? Искам да дойде дежурния прокурор, аз съм жив човек, не мога да направя. Да. Как ще идвате вкъщи да ме Така. направя? Това е незаконно. Изпълнението на дежурния прокурор. Здравейте, искам да изпратите дежурния прокурор на адрес. Нападат човек от тях си. Дежурния прокурор, нападате го в момента, изчакайте тук, говори 112. Моля ви се, не мога да възпрепятствайте. Да извърша служебните задължения. Ало, нападат човек от тях.